най-красивия от хиляди и хиляди. Йешуа, моят възлюбен е най-красивия от хиляди и хиляди. Моят възлюбен е най-красивия от хиляди. Извикай Твоя е и силата, Твоето царство завинаги. Амин. Славата Твоя е и силата, в Твоето царство завинаги. Амин. Славата Твоя е и силата, в Твоето царство завинаги. Амин. Хайде, църква, защото Словото казва, както на небето, така и на земята. А Неговото царство, Неговата сила, тази вече ще си изяви в твоя живот. Готови ли сме да извикаме, църква? Готови ли сме да извикаме за славата на Исус? Той е тук тази вечер.
Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Рафа, Елохим Шадай, Ире Адонай ще се прояви. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Да, Господи, ти ще се проявиш. Всички ние заставаме пред лицето на невъзможността. Но точно това е момента, когато Бог започва да работи. Когато твоята сила свърши, започва Неговото благоволение. Когато дойде съмнение за това кой си ти, Той идва със сила и казва: аз съм този, който казва, че съм. Аз съм Яхве. Когато болестта дойде в живота ти, тогава Бог застава и казва: аз съм Рафа, твоят изцелител. Този, който не познава невъзможни диагнози. Този, който ще те изцели. Никога не забрави, че Той е създателен на всичко, което виждаш. Той е този, който ти е подарил всеки дъх, всеки момент. Той е Елохим. Той е всемогъщ и необятен. Няма началства и власти, които да застанат против Неговата всемогъща ръка. Той е Ел Шадай, всемогъщия. Ире! Този, който ще промисли за всеки момент в животът ми. Този, който е видял болката ми. Този, който е видял и радостта ми. Този, който ще се смили на живота ми. Този, който ме е познал още преди съставането на световете. Необятният, великолепният, достойният. Този, който принадлежи цялата слава и почет. Нашият Бог, Адонай. Нека всички да изтигнем ръце и да го хвалим с цялото си сърце, с цялата си душа. Той е, който казва, че прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви.
Яхве ще се прояви, Ире ще се прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Просто поклони се, поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви, призови го, Господ ще се прояви, потърси го, Господ ще се прояви. Яхве ще се прояви, Ире ще се прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви. Яхве ще се прояви, Ире ще се прояви, Рафа ще се прояви, ще се прояви. Адонай ще се прояви. От хиляди и хиляди, моя възлюбен е най-красивия.
Не се моя де да осъзная, не се моя де да те позная, не се моя де да те хваля, че най-богат съм аз на земята. Не се моя де да осъзная, не се моя де да те позная, не се моя де да те хваля, че най-богат съм аз на земята. Имам ли теб, имам всичко, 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 имам ли теб, имам всичко. Kai sia manza
Благодари на Тебе, Лъскана зела, Хайсия на манца, благодаря Тебе. И продължаваме, благославяме госпожата в червено розово, или как се казва? Светлана. Добре, аз съм малко с цветовете, така че преди малко тя пожелая на песен. Благославяме нея, думата и всички гости, добре сте дошли. Ще вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно вместе с светло. Знам, че се случва нещо в Перущица. Къде сме нека? Панагюриш? Ей, пато бъркаме. Няма да се ти да си. Знам, че се случва нещо в Панагюрище, защото моя Бог се моли, знам и за мен. И винаги, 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 винаги ще те пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Алелуя. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. За всички гости бъдете благословени. И не забравяйте, че благостта в Господа е нашата сила. Алелуя, аз няма да спра да те хваля. Но ще разказвам на всички за Твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила. И дори да съм в трудност, твърдо не аз стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля. Но ще разказвам на всички за Твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила. И дори да съм в трудност, твърдо аз стоя. Винаги, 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 винаги ще ти пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Днес съседо, знам, че се случва нещо в Перущица. Къде сме ли бе? Панагюриш? Ей, пато бъркаме. Няма да се дина си. Знам, че се случва нещо в Панагюрище, защото моя Бог се моли, знам и за мен. И винаги, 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 винаги ще те пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Алелуя. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. За всички гости бъдете благословени. И не забравяйте, че благостта в Господа е нашата сила.
Винаги ще ти певна, винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя, и никога. Крепости ще ми заберем с теб, за това ще пия и никога няма да спа. Крепости падаш ми заберем с теб, за това ще пия и никога няма да спа. Пейте с мене! Пейте с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падаш ми заберем с теб, за това ще пия и никога няма да спа. Крепости падаш ми заберем с теб, за това ще пея и никога няма да спа. Винаги ще ти пея, винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя, и никога аз няма да спа. Винаги ще пея, винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя, и никога аз няма да спа. С тази песен каня те аз да дойдеш при мен, няма никога. И нека Божията милост и благодат да почива върху тях. Амин. Нека протегнем ръце напред и нека да се молим. Благословено да бъде името Ти, Царю на Вселената. Господ Бог, благослови това семейство.
запази, закрили. Твоята ръка да бъде върху тях. Благослови сами, Боже. Ти бъде с него. Аз знам, че ти си в контрол в това семейство. Ти пазиш това семейство, пазиш децата, пазиш, Господи, родителите, пазиш им живота винаги, където и да са. Ние ги благославяме в името на Господа Исуса Христа да бъдат преблагословени. Където стъпат да превземат, където се докосват, Господи, да процъфтява. Господи, благославям, Господи, моя брат и моята сестра и неговото семейство, Боже, да бъдат преблагословени. Всяка мечта да се реализира в техния живот. Боже, благославям ги да бъдат силни, като Самсон и мъдри, като Соломон. Сега, Господи, благославяме, Господи, храната, очисти, освети и благослови. Нека да бъде добра за нас, Боже, да бъде вкусна. Благославяме всеки един, който е дошъл тук, Боже. Дай ни здраве, благоденствие, живот и, Господи, нека тази година да бъде благословена на всеки един от нас. Бъди в контрол с тях, Боже. Умножи вярата им, Боже. Нека да бъдат, Боже, предини пред Тебе. И винаги Твоята ръка да бъдат върху техните семейства. Сега и за винаги. Амин. Амин. Нека всички да кажем амин. Алелуя. Нека да пеем и да се радваме в Господа. Алелуя. Днеското радостта от Господа е нашата сила. Амин. Един прекрасен пастор, който и е много кратък. Обикновено на пасторите спирачките им са повредени. Нямат нито ръчна, нито крачна, нито автопилот, няма такива. Но тук явно сте минали тюф. Не е български преглед. Тюфа е много оригинално. Така, готови ли сме да се радваме и да благославяме Господа? Амин! Може ли да ползваме и ние с помага? Но времената, които живеем, са тежки и усилени. Човек може да попадне в такъв живот, който може да му се случи много неща. Но знайте, насърчавам ви, когато попаднете в такива разни неща, търсете Господа. Лекарите, болният човек търси лекари. Ние духовните ще търсим Господа. Защото Словото Божие казва, ако живеем, да живеем за Господа. Ако се радваме, да се радваме в името на Господа. Брати и сестри, бъдете благословени. Бог да благослови всяка ваша мечта. Благословя малото семейство. Децата им да бъдат радост за очите им, както казва Словото. Да им бъдат радост за очите, да ги оженят децата си, да имат още деца в изобилие, да се умножат. Както Бог казва да умножи вярата в нас, така да се умножат в семейството, да бъдат изпълнени с радост, да имат щастие, веселие и винаги любовта на Господа да бъде в семейството им. Бог да ги благослови. Амин. Амин. Бъдете благословени. Айде, Иско, ре мажор. Искам да ви върна на едно хубаво място. Там... Аз ще кажа същото. Благодаря на Бог наистина, че ни дари с едно прекрасно семейство. Той наистина ни дава всичко в живота. Благодаря му, че ни позна и че го приехме за личен спасител. И моя апел е към всички вас, които наистина не познавате Бог, да го приемете за ваш личен спасител, за да може да имате мир в сърцата, да имате любов и да ви е спокоен животът. Защото Бог казва, и да умреш, ще живееш. Затова ние благодарим на Бог, че наистина ни е познал и ни направи истински последователи на Исус Христос. Алелуя! Бъдете благословени всички! Господа, брати и сестри, благодаря ви, че ни уважихте за това тържество.
Благодаря на Господ, че имам такова прекрасно семейство. Благодаря за моя син, който ми е дарил. Благодаря за моите две момичета. Благодарна съм на Господ за всичко. Благодаря на Господ, че ни пази и ни закриля от всичко. Благодаря му, че какво сме поискали, винаги ни е дал. Винаги ни благославя. Благодаря му за всичко. Амин. Маткото ще каже ли нещо? Да, айде! Добър вечер, брати и сестри. Благодаря, че ни уважихте, че сте покрай нас. Дай Боже така да празнуваме заедно до 100 години, без празниците. Благодаря за моето семейство, че имам те прекрасни деца, че Бог ги пази и закриля. Благодаря и за вас, че Бог и вас ги пази и закриля. Че всички сме здрави, няма болни, няма проблеми с нас, здрави сме, все така да бъдем. Браво, бъдете благословени. Баба и дядо искат ли да кажат нещо? От злото, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Приготвяш трапеза пред мен в присъствието ми на неприятели. Помазал си с мир в главата ми. Чашата ми се прилива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота и аз завинаги ще живея дома Господен. Амин! Браво! Айде! Къде се озова? Не спукай се, върни се при Исус. Отвъни се от тази суета. Ела при татко, там е радостта. Той те чака с протегната ръка. Айде, моля всички дечица и тези, които искате да дойдем насам. Един прекрасен момент. Айде, дечица, елате заедно да пеем Happy Birthday за Саме. Happy Birthday to you. Happy Birthday. Дечица, айде, елате всички насам пред тортата. Обичам Самито. Айде, това е. Браво! Айде, елате тук около тортата всички. Обичаме те сами, обичаме те сами, обичаме те скъпи сами, обичаме те сами. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sami, happy birthday to you. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Y que todo sabe, y que todo sabe, y que todo, y que todo, y que todo sabe. С днем рождения на Ненси Кардашин, с днем рождения Сами, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения Сами. Zum Geburtstag viel, zum Geburtstag viel, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag viel. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Aram sam sam, huli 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 ram sam. Исуса, ти ще ни завиш това. Ако си щастлив с Исуса, пляскай с нас. Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това. Ако си щастлив с Исуса, пляскай с нас. Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Ако си щастлив с Исуса, пей амин.
Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това. Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това. Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Ръкопляскайте сърце, да прославим Бога, да прославим Бога, алелуя. Ръкопляскайте сърце, да прославим Бога. Араби, караби, гули, разъм. И сега най-бързото, което можем. Разъм, гули, разъм. И за такива прекрасни хора дадете благословение. Така, хайде заедно сега. Happy birthday, Ася. Happy birthday, Ася. Happy birthday, скъпа Ася. Happy birthday, Ася. Честит рожден ден на ден. Честит рожден ден. Zum Geburtstag Widom. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Желаем ти бъде опасен, лицето си темно сияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти дадем. Желаем ти бъде опасен, лицето си темно сияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти дадем. Айде сега, този празничен ден за тебе, Ани, да подарем. Този празничен ден, скъпа ни Ани, бъди благословена. Този празничен ден, асе, от Бог подарен. Този празничен ден, скъпа Ася, бъди благословена. Желаем ти да те опази, сърцето си темно сияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти дадем. Арам сам сам, гони, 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 рам сам сам, гони, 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 рам сам сам. Право честит рожден ден, Ася, бъде благословена и този, който има подарък за нея, разбира се, може да й подари. Браво! Други рождени дни или някой да предложи брак на някого нещо, ако иска. Да си младшо, да именно лесне, а да плюве вечно.